Questa è Corra! Il nostro grande Minecraft a sempre preoccupare, perché i miei piccoli attaccati sono questo che ti ricordo che ti era sette che no, insomma i miei vesti i devetti episodi le vesti semi le vesti osmi vi viste ogni uccime pripollinata né di legge né nisto. Eto, tiva me. Eto, tuka sme. Prosto sme tuka. Nema ništo. Eto, o, te za dve? Eto, prosto sme tuka, eto. Viđam se selo da? Zde pak, treba da si napravim nešto, za da znam vušte kde sme. Da ne se izgubim tuka. Там при планината, там ще има никакво място за къща. Какво може да направим? Защо ти имам в тази планина? При тази планина? Не ли то сега? Добре. О, Божке, ето тук бе. Как не измислих? Ето тук може. Точно където планината. Ето я. Точно ето некъде. Тук? Да, тук. О, Божке, това е много смешно. Тук? О, въобще не е тук. Тук? Не. Не, не, не е тук. Човек никъде ма е тук. Да? Да. Не. Ето тук. Ама майчица мила, къде трябва да сложа плочка, аз въобще не знам. Ама това е яко. Много яко. О, браво. Много е яко. Много е яко. Прекалено яко. Ето го върна, си го звърваме стълби. О, не, там не може да минем. А, така. Я да щупим тялото да го. Да се махне изпълно. За да не пречи. Ура. Искате ли истинската да я имам? Ако искате, само ми кажете и ще направя всичко, което искате. Даже ще сложа луната. Там ще правим човек! Ха-ха-ха! Уоу, това е грамадански! Аз въобще не го видях това. Браво. Много добре. Хора, май на другия епизод ще започваме да правим човек. Ето вижте сега хора. О! Тук. Ето! Започва там този пясък. Виждам го. Ето го. Ето го. Все как е. А! Дупка. И такова. И пустиня. И такъв червено-оранжев пясък и едно село. Какво става на това ниво? Любише? Не, отивам нагоре. Много лошо. Добре.
Scheiße, oh Gott. Скоро, но не он же спрей. Он же спрей. Это твой давай с мордови. Да, но человек еще и много труден. Стив, да? Стив. Может, прилетит много смешно. Това да... Да. Тук сме. Тук сме! Не, не сме тук. Айде ще започна от там. Къде сме? Къде сме? Тук. Съм започнал. Дали? Да. Точно! Тук... Оу... Точно така е, ама много далеч съм. Тук се вижда. Разведно, че сме далеч. Тега, чега? Ето точно така е, да. Да, ето. Това просто им прилича на човека. Мислях, че прилича нещо на не знам за кого. Тук е само... Ни крака, които са щупени. Това не може да ми е човек. О май гаш. Но може пък да си направим ферма. Някъде. Къде е до тук? Селянин, какво правиш ти тук? Изгубим ли си? Лоба моята пътечка, ако си изгубим. А? Изгубен ли си? Изгубен ли си? Кажи ми! Кажи ми хъм! За да те чуя. Ааа, ти не искай, добре, айде. А нещо, чек, нещо, нямам звук. Ще за... за... ох, да я гледаме просто планината, колко е хубава. За това ли беше? Ееее, гати тъпото! Мислях, че приличаш на кръка. Ама не. Значи няма да съм още един Стив. За първия съм си правил един много смешен. Слагам вода. Дръч. Тук не е. Винаги когато слагам вода, значи не е хубаво. Кабум! Тук казах такъв звук. Много странен. Кабум, кабум, кабум. Кабум, багенга, генгонге, дюнгензе. Само на секунда, хора. Ето гора. Сега ще направим нещо. Сега ще сложим всичко.
Oh, was lädt mir? Ich kann das machen. Stuck so schickt du auf dich. Ich will schuppi, dass du nicht mehr auf die Wort tuka. Tak. Schuppi den Most. Sehr geil. Ich hora, jetzt kann ich mir brennen, Stuck. Boing, boing, один человек. Один много смотан человек. Не, это така бе. Ну что, пойму горе. Это тук. Така. Не. Если что-то така, ше... И още по-надолу. Ето. Это хора. Как сбуден человек, не бы его бурил. Как же он правильно да бурен. Малку косичка да има. Ну что это като? Това има предвид на такова и видео. Тя ще му направим очичките за ленки. Защо за ленки? Ето хора, сега ще му направим наследницата. Не, устичката. Не, не е разбуден. Ето. Това беше този епизод. Много целувки. Клякнете ми към банката. Може да е много харесвания. И хайде. Чао. Бай-бай.